Вие сте с европейци. Предаване за хората, които променят Европа. Наскоро Европейският съюз разреши щурците и червеите да бъдат част от менюто ни. Печените насекоми отдавна са гурме специалитет в Мексико, Бразилия, Китай, Тайланд. Сигурно вече потръпват от отвращение, но пък бисквитите, кексовете или дори чипсовете, в които има брашно от щурци, се оказват, че са здравословни. Ще ядем и ще пеем. За сега храните с насекоми са привилегия на най-богатите. Докато някои се цупят, други вече инвестират в този нов бизнес, оценен на над 5 милиарда през следващите години. Европейският съюз смело се впуска в надпреварата с 2 милиарда евро до 2025 година за ферми за насекоми. Те не замърсяват, а продуктите им са полезни. Изобщо в природата има толкова неоткрити богатства. Страната ни може да се похвали с изобилие от 500 билки. Те лекуват, а Европейският съюз предлага много възможности да ги съхраним и споделим ценните им свойства със света. Днес ще ви разкажем как родните вкусове и ухания, превърнати в течни подправки, помагат при алергии, хрумване, което ускорява ароматен бизнес на украински предприемачи и български учени. Часът няма значение. На една българска улица една украинска мечта вече се сбъдва, защото мечтателите работят денонощно. Превърнали са кухнята си в лаборатория, където проверяват как билките от цял свят могат да се превърнат в течни подправки. Обожавам аромата на билките. Живяла съм в Щатите, Перу, Южна Корея, Тайланд. Обикаляла съм къде ли не. Опитала съм много различни вкусове и не мога да си представя да се лиша от ароматите на истинските билки и подправки в тези страни. Ирина и нейните приятели Ксения и Володимир мечтаят всеки дом на планетата да има на масата си истинска куркума от Индия, най-доброто чили от Испания и най-полезната чубрица от България. Стигат до тази здравословна идея през болезнен личен опит. В един момент от живота ми здравето ми се срина. Оказа се, че етеричните масла, които ми бяха препоръчани от лекар за новороденото ми бебе, всъщност изобщо не са полезни за мен. Получих много тежка алергия. Няколко пъти влизах в болница. Бях на 32 и реших, че трябва да отслабна. Казах си, че ще се храня здравословно. От незнание кое е наистина полезно, влязох в болница. Ето вижте тази кайсия. Красива е, но е химично обработена. Тази е по-грозна, но е истинска. А аз в продължение на половин година всяка сутрин ядях това. И развих алергия. Вече не мога да ям нищо с изкуствени аромати. Разбрахме, че всичко, което е мислила за здравословно, всъщност я е убивало. Никой не говореше за възможни опасности. За храна с пестициди, например. Затова ние решихме, че ще направим нещо истински полезно. За да помогнем на други хора да не стигат до положението на Ирина и Ксения. А Ирина и Ксения решават първо да помогнат на себе си. Те, както и 27 милиона европейци, страдат от алергии. Започнах да проучвам. Оказа се, че някои масла, ароматизатори и есенции може и да са вредни. Разбира се, нищо няма да ти стане от една капка. Но капка по капка имунната ти система стига до момент, в който не може да понесе повече. Това се случи при мен. Имунната ми система не издържа. В същото време аз нямам никаква алергия към никое растение. Мога да консумирам всякакви билки, колкото си искам. Не е така с етеричните масла, в които уж има такива билки. Една капка върху кожата ми може да ме прати в болница. Решават, че трябва и може да има здравословен продукт, в който да е събрано всичко полезно от билките. От корена до листата. Бяхме решени да намерим свой начин, а това струва много умуване, търсене, намиране, проби и грешки. Ние сме стартъп, който се роди в кухнята. Буквално. Сами на себе си бяхме опитните зайчета. Първо опитвахме и след това носехме до лабораторията. Пържихме, пекохме, мачкахме, дъвчехме. Всичко, за да разберем как.
Въпросът беше как да извлечем най-доброто от това растение и да го запазим за този, който някой ден ще готви с него. Това беше най-голямата ни задача – да знаем всичко за всяка билка, защото всяка от тях носи нещо свое, нещо, което го няма никъде другаде. Дори лайката в Америка е една, лайката в България друга, защото са били при различен климат. Ние искахме да знаем всичко. Научих се да различавам доброто от некачественото. Това ново начало за тях съвпада и с новите цели на Европейския съюз – да се пести енергия и да се произвежда чисто. Ирина и Ксения знаят, че за 1 литър етерично масло, добито чрез водна дестилация, се използват 500 литра вода и се отделят почти тон въглеродни емисии. Ако по този начин ежегодно се произвеждат 250 милиона тона етерично масло, това означава 250 милиона тона въглеродни емисии във въздуха, който дишаме. Такова количество въглероден отпечатък отделя цяла Испания или цяла Малайзия. Ирина, Ксения и Володимир са решени да не повтарят тази грешка. Намерили са начин да превръщат билките в течност по 100 пъти по-екологичен път. С тяхната технология за 1 кг масло са нужни само 2 чаши вода и се отделят едва 10 кг вреден отпечатък. Тази технология също се родила в кухнята им. It's actually our first steps. It's a really funny story. So. Това е една много забавна история. Месеци наред проучвахме, инвестирахме всичките си пари. Мислихме как да развием технологията. Трябваха ни машини. И един ден Ирина връхлетя в кухнята и каза: "Володимир, трябва ни нещо такова. Погледни ме, ето така, трябва да е като дъвчене, като човешка уста. Трябва да има натиск, силен натиск. И ферментация." И той каза: чакай, аз нищо не разбирам от тази технология. Давай да действаме. В нашем прессе температура... С нашата преса билките не се загряват, температурата не се покачва повече от 40 градуса и съответно продукцията не кипва и не е вредна. Започнахме с една преса, после с друга, по-добра. След време даже искаха да ни купят чертежите, но те не се продават. Машините са направени специално за нашите подправки. Ексклюзивным продуктом именно для нашей технологии. След дълги години четене, проби и грешки, днес извличат течност от полезните растения, достъпна и лесна за използване от всяка домакиня. Но по-важното за тях – не съдържа нито грам изкуствена съставка. The herbs are very strong medicines. Билките могат да са много силно лекарство, но някои екстракти от дадена билка са така извлечени, че напълно убиват здравословното. Нещо повече. Вместо да помогнат, биха навредили. Ние много държахме да запазим растенията в чистия им вид, да е колкото може по-натурално. Тази идея можеше да се развива в друга държава, можеше да е даже извън границите на Европа. Но един от инвеститорите, които решават да вложат пари в нея, поставя условие. Ще инвестирам в тази технология, но при едно условие. Искам да развиете идеята си в страна, която е стабилна и ще даде по-голяма сигурност за бизнеса. Можехме да отидем в Америка, да, но България е дом на 500 от общо 800 растения, които лекуват. България е съкровищница. Това за нас беше достатъчно, за да вземем решение. Сега работим с Софийския университет, с София Тех Парк. Знаете ли, вашите учени са много добри. По-добри са от немските даже. Предпочитам да работя с българи. От България отключват още възможности. Развиват бизнеса и технологиите си, като изобретяват сензори, които да следят ферментацията на растенията. Европа оценява това с 95 000 евро. Така Ирина, Ксения и Володимир вече са важен фактор в хранителната индустрия. Европейските кохезионни фондове търсят хора като тях, които да заложат на кръгова икономика и в производството на храни. 273 милиарда европейски пари отиват за такива идеи. А българо-украинският екип показва, че със своята може да сервира здраве във всяка чиния.
Започнахме с едно шишенце кориандър, а сега имаме около 70 броя различни билки. Това са буквално растения в бутилка, растения в течна форма, непокътнати. И приятелството им е непокътнато. Сутрините и вечерите, и делниците и празниците са заедно. We met long before that. Ние сме приятели преди всичко. И то много преди да се захванем с това. Мы выравниваемся в этом Ние движении. сме семейство. Заедно вземаме решенията. 70% от разговорите ни са за тази идея. 30% са за личния ни живот. Но това няма значение. В края на деня просто искаме да създадем нещо, което да е от полза на хората. Сделать так, чтобы все люди могли этим пользоваться, и это было доступно. Следващият път ще видите Стокхолм, градът, който се променя, за да запази природата. Ще ви разкажем защо политиците в Швеция карат велосипеди, а в гурме ресторант улавят мръсния въздух с карбонова престилка и го използват в градината си. За още интересни истории последвайте ни в социалните мрежи и в сайта на предаването Европейци.